Аз имам време, да си купувам с нас. Си купувам такси. Хора, това да има! Вече ми отрубим. Чакай да проверя. Смятам, че много странно. Момент. Как ли ти да мълчиш? Помощник. Заруши го. Няма да ти мине смешник такъв. Чакаме да го търсим това, дали има пари, това смешник. Няма пари, ама иначе може да ходи документи да се бати. Тия простати ще си забрави това. Баща ми е казал да взимам чукала. Не знам къде да го намерим. Какво правиш тука, бе, човек? Да, бе, брат, имай търпение. Свобода! Ето го! Ето го! Защото знам, че не знам. Бисер. Бисер, що се измъкнал? Кой? Идват! Идват! Моя работа в това село. Амстердам, дам, точно там. Много съм голям, бате, много съм голям. Абе, тия песни, новата генерация, аз ще си пея моята. Сае, Рома, да. Ей, къде ходите? Я почакайте малко. Ей, папа, чакайте, видим красивата лица. Не! Абе, папо, полека бе. Видял ли си два простаци да минават? Не, аз си пеем Сае, Рома, да. Чак, пармезан. Ей, Зико, пак ли дошъл? Откъде си дошъл? Връщай се за дома! Ишка хубавата лопата ми, абе, та от пра, дедо ми. И то, че ми иска, абе, това 1000 милиона спомени, бе, абе, махай се ти от тука вечеря, нега.